Господине, бихте ли се представили? Казвам се Любомир Златков Цветков. Любомир. 98-ма година ти дойде с проблем с кожата. Да. Спомняш ли си го добре, така би ли обяснил? Бях се сепнал доста яко. За 2-3 дена се обърнах абсолютно целия. И дори не знаех какво е това. Лекарите казаха, че било псориазис и вие потвърдихте, че е същото. Но вие ми казахте друго, че е в началния стадий и че мога да бъде хванат да бъде изликуван. Започнах на билки, така, по ваше предписание, и слава Богу, всичко се скри и до сега поне от тогава нямам никакви проблеми. Беше се обринал почти навсякъде. Само лицето ми беше чисто, навсякъде бе като шишарка направо. Така, от тогава до сега са минали около 5 години. Бе повече, 6 отиват. 6 отиват. Да. Някакъв проблем да е имало с този псориазис? Не, от тогава не. От тогава до сега? Чукте на дърво, слава Богу, нищо. А, там спомена за едни изследвания по време на лечението. Сещаш ли са за кръвните проби? Да, ама аз отидох с една седмица за закъснение, откъдето ползвах билките и докторът каза, че това не може да бъде верно. Според това, което съм му казал. Кръвта беше се изчистила? Да, да. Те за черна ядро правих изследване и тя гледаше нещо много интересно, докторицата. Да. Много ти благодаря. Аз поблагодаря за лечението, защото не знам после какво ще я правя.